Удря ни студен атмосферен фронт. Дали обаче той ще донесе сняг? Това питаме сега нашия синоптик Петър Янков. Здравейте. Здравейте, господин Янков. Господин Янков, да попитам така, какви атмосферни циклони и ветрове ни очакват от Съединените американски щати на фона на това, което видяхме вчера? За разлика от метеорологичните ветрове, 100% икономическите ветрове, които идват от Атлантическия океан и от Съединените американски щати, ще бъдат силни. Силни променящи. Очаквам силни. Силни икономически ветрове, които да променят цялата бизнес обстановка, тъй като Тръмп е насочен към сериозни икономически промени. Да, малко по-късно и в предаването ще говорим за това какво да очакваме сега от новият президент на Съединените американски щати, но сега към темите с вас. Какво време ни очаква у нас за следващите дни, за уикенда? Историята с пренос на студен въздух от север се повтаря от миналата седмица. Отново в събота започва пренос на такъв влажен и хладен въздух, който ще обхване главно източна България и чувствително ще се понижат температурите. Ако в събота максималните температури са между 14 и 19 градуса, в неделя ще се понижат и ще бъдат между 9 и 15, 14-15 градуса в крайните южни райони. Ето и на картата са показани валежните зони, които обхващат централните и източните части от страната. Валежите ще бъдат анемични, предимно от дъжд, тъй като температурите в населените места ще се движат между 9 и 13-14 градуса. Сега по северните склонове на Стара планина може, както миналите почивни дни, да привали съвсем за кратко дъжд и сняг, главно в централна и източна Стара планина, но валежите са много анемични. През следващите дни, през новата седмица, ни очаква по-динамично време и ако разрешите, бих коментирал по-дългосрочно прогнозата за времето. Това очакват и нашите зрители, господин Янков. Дайте да видим какво ще е времето. В понеделник валежите се усилват. Този студен въздух обхваща и западните части от страната и в понеделник вечерта и във вторник сутринта в западна Стара планина по високите западни полета може да привали дъжд и сняг, но съвсем за кратко, след което започва едно съвсем за кратко временно стабилизиране на времето и от 13-ти започва чувствителен пренос на по-топъл въздух под влияние на циклон, който се формира с център над Италия. Той ще се стационира, много бавно ще се премества към Западните Балкани и у нас ще се появи и силен южен вятър, съвсем за кратко, но се очакват чувствително количество валежи през втората половина на следващата седмица. Чувствително количество, какво силният означава? Вятър ще спре в петък и в събота и неделя се очакват валежи от дъжд. По-значителни по количество ще бъдат в източната половина от страната, също така и в южните части от България. За какви количества говорим, господин Янков? Сумарно очаквам валежи между 30 и 40 литра на квадратен метър. Чувствително ще се повиши и нивото на язовирите в източна България. Това в края на другата седмица отново докажем. Така че валежите ще бъдат значителни, те ще бъдат повсеместни, ще обхващат по-големи територии, за разлика от летните валежи, които нямат такава продуктивна стойност. Те са на съвсем малки територии и за кратко време. Което е своеобразен така апел към всички общини да прегледат шахтите. Ето сега есента може да пълно с листа. А можем ли, господин Янков, да използваме по някакъв начин и новите технологии? Изкуственият интелект, който да ни помага за по-точни прогнози и по-бързи? В метеорологията отдавна се използват елементи от изкуствения интелект при обичайно повтарящи се действия. Обработка на телеграми, чертане на карти, някои проверки по метеорологичните елементи преди да се изчертаят картите и да се
пуснат за обработка от синоптиците, но за сега все още сме далече от желаният изкуствен интелект, който е помощник на синоптиците. Това е тъй наречения автономен абсолютен изкуствен интелект, който не само мисли, а и разсъждава. Как най-вече ви помага? Разсъждението е подредено мислене, което помага на синоптика да оцени всички прогнози, които се дават от центровете за числени прогнози и да ги приравни, приобщи, промени съобразно орографията и съответния микроклимат. Все още сме далече, може би след 10-20 години ще се появи и такъв изкуствен интелект, но за сега метеорологичният изкуствен интелект е най-развит в НОА, също така и в Великобритания, правят се опити. В момента изкуственият интелект по метеорологични задачи обработва за съвсем кратко време около 1000 и между 1000 и 1400 метеорологични параметри за отрицателно време. Бързо и напред. Чувствително се повишават сбъдваемостта на прогнозите в краткосрочен план, тъй като скоро се пуснаха и данни, които за земното кълбо за целия свят се обновяват на 15 минути с разделителна способност 1 километър. Така че възможностите на изкуствения интелект в метеорологията непрекъснато се повишават. А да не забравяме, искам да напомня, че и първият компютър е създаден за решаване на метеорологични задачи. Така че нормално е първо да се изтестват тези възможности на изкуствения интелект в метеорологията. Господин Янков, казахте за дъждовете, които ни очакват през следващата седмица, но кога да очакваме сняг в населените места? Ще имаме ли скоро или е твърде далеч във времето? Сега, при тези валежи в понеделник вечерта, във вторник, също така и в сряда, съвсем за кратко в планините ще превалява сняг, в западните части от планините. Но валежите ще бъдат слаби. В населените места ще бъдат предимно от дъжд, а нас се интересува в населените места, точно кога така ще е първия сняг. И тук и прогностичните центрове, всички синоптици състезават да дават такива прогнози. Но дългосрочно, с едно понижение на чувствително температурите и приваляване в населените места от есенен сняг, се очаква в периода 18-20 ноември. Никога да не е късно да се изложим, но това е дългосрочната прогноза за първия сняг в населените места. Правим го с оговорката, че времето е много динамично и нещата много бързо се променят, затова всяка седмица сте при нас, за да ни давате актуалната прогноза. И съчетанието с силни икономически ветрове и метеорологични ще създаде и обстановки валежни от сняг на Балканите. Предстои да видим, много ви благодарим за тази прогноза, да е така полезна за всички, които сега отиват на работа, тези, които са вкъщи, останете с България сутрин.